Участниците в уркшопа имаха възможност да се запознаят с целите за устойчиво развитие, чиято основна функция е премахването на глада от планетата до 2030 година. На световните лидери всички държави се борят, които не могат да го направят сами. Ситуацията има нужда от подкрепата от всички нас. Трябва бедните живеят в такива селски райони и се счита, че точно развитието на селското стопанство е изхода от тази ситуация. За да станат част от подкрепата си за крайно бедните в селските райони и за да покажат, че произведените там продукти имат място на всяка трапеза, младежите подредиха кулинарно изложение. В него те представиха домашно приготвени храни, като кекшчета, протеинови блокчета, здравословни хапки, бисквити от лимец, чия с кисело мляко и грозде, домашна сметана, сандвичи с авокадо и други. Аз реших да приготвя два домашни хлеба сирене. Съставките му са извара, сирене, зехтин, хималайска сол, защото е по-полезна, магданоз, копър и чесън за вкус. Който не обича, може да пропусне тази съставка. Смятам, че това е изключително добър начин за закуска, да се слагам около филийки, отколкото да се купуват в магазина разни неща с консервантите и ета. В края на срещата всички дегустираха здравословните експонати, обмениха опит и рецепти в приготвянето им. Всичко за училище на най-добри цени в зона ArtPrint. Всеки направил покупка над 10 лева ще участва в томбулата за лаптоп, таблет или телефон. Супер зареждане за новата учебна година с модерни и качествени раници, чанти, несесери. На училище с усмивка. Зона ArtPrint.